Бърз анбоксинг. Най-вече чаках тази пятка. Сега ще ви покажа заради какво. Това е фактура Касобон. Ако я нямате във вашата прядка, мой съвет да погледнете срока на годност на самите продукти. Тези бобълчета също са ми любими. И така. Исках тези тестери, защото много ме е интересно как ме решат новите аромати, най-вече еликсирите. Най-важното, че компанията е помислила и за нас партньорите, тъй като повечето от нас работим онлайн и как да препоръчаш парфюм онлайн при положение, че човека няма как да го помириши. И имаме индивидуален тест за нашите клиенти, но за това ще направя отделно видео. Така, който ме следва, знае, че аз пия алоe вера гел с коприва и с пряскова, менкам си ги, но в момента за този месец си поръчах коприва с пробаланс. Храната, която ядем, и средата, която живеем. Даже и въздуха, който вдишваме, влошава pH-то на нашия организъм. Тези таблетки са именно заради това. Те нормализират алкално-киселинния баланс на нашия организъм. Следователно, алоето действа много по-добре в идеална среда. Силно препоръчвам. Виждате, аз вече нямам псориазис или кожни проблеми, или болки в стомаха, или забавен метаболизъм, благодарение на този гел. Мога да го говоря още много, но ще стане много дълго. Паста за зъби силно препоръчвам, особено за хора с проблемни венци или кървящи или подути. Цената е може би по-ниска от тези по аптечните мрежи. Тази пяна също е един уникален продукт. Просто след като я използвате, оставате с усещането за чиста и много свежа кожа. И не на последно място, течните витаминки. Аз ги давам на моето дете. Те съдържат 12 витамина от 21 плод и зеленчук. Особено подходящо за злояди деца, които отказват да ядат плодове и зеленчуци. Така, това е от мен. Очаквайте видео за тестерите. И аз нямам търпение да ги тествам.